Няма да се държиш по такъв невъзпитан начин. Росицо! Като мен! Росицо! Внимавай как ми говориш! Спри се, бе, човек! Ти не се спря толкова години! Не беше Лора, не беше Майя, не беше Николинка, не беше Лили! Какво е това нещо, бе? А аз съм ти толкова предана вече толкова години! Ти за каква се мислиш, бе? Замръзни. Този момент някой влиза. Секрет! Какво? Секрет! Матка, абсолютно е този секрет. Казах ти да не дружиш с него. Що така, бе, Росице? Това ми е най-добрият приятел! Чакам път. Юрот, не вземе не този секрет. Ще станеш и ти като него, докато дружиш с такива. Не ми говори така. Аз или той? Баси, майка! Веднага да направиш избор. Господи, помогни ми! Помогни ми, Господи! Дяволът само може да ти помогне.